Уважаеми приятели, здравейте! Днес ще говорим за една изключително тревожна тема, която засяга хиляди български пенсионери и предизвиква огромен стрес и несигурност. Вероятно мнозина от вас вече са получили писма, които им съобщават, че трябва да върнат суми, получени като доплати през миналата година. Тази информация не е просто важна. Тя е критична и потенциално засяга всеки, който разчита на своята пенсия и допълнителни плащания. Затова ви призовавам да останете с мен до края на това видео, да го харесате веднага, за да достигне до повече хора и най-важното да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили, за да не пропускате подобни актуални и животоспасяващи съвети. Сърцевината на проблема, който днес разглеждаме, е рязкото засилване на контрола и проверките от страна на институциите, отговарящи за изплащането на пенсиите и социалните добавки. Доскоро в редица случаи допуснатите грешки, независимо дали са били по вина на пенсионера, който не е декларирал промяна в обстоятелствата си, или поради административен пропуск на самата институция, оставаха незабелязани за по-дълъг период от време или не водеха до незабавни действия по възстановяване на надплатените суми. Сега обаче ситуацията е променена. Какво се е случило? В последните месеци ставаме свидетели на едно по-стриктно прилагане на съществуващите законови разпоредби, касаещи възстановяването на неправомерно получени суми. Това не означава, че има нов закон, който изведнъж задължава всички пенсионери да връщат пари. Напротив, тези правила винаги са съществували в Кодекса за социално осигуряване и други нормативни актове. Разликата е в интензивността на контрола и в по-агресивния подход към тяхното прилагане. Институциите, най-вече Националният осигурителен институт, НОИ и Агенцията за социално подпомагане, АСП, сега използват по-усъвършенствани системи за кръстосани проверки на данните. Те сравняват информация от различни регистри, например данни за доходи от Националната агенция за приходите, НАПТАЕЧИ, данни от Агенцията по заетостта, данни от други социални програми, но дори и от регистри за гражданско състояние. Тази синхронизация позволява много по-бързо и ефективно идентифициране на несъответствия между декларираните обстоятелства и реалността, което от своя страна води до установяване на надплатени суми и последващи искания за тяхното връщане. Това означава, че ако преди години някоя малка промяна във вашето положение е останала незабелязана, сега е много по-вероятно да бъде открита. Исканията за възстановяване идват под формата на официални писма и разпореждания, които заварват пенсионерите неподготвени и ги хвърлят в шок, тъй като тези суми вече са били похарчени за ежедневни нужди, лекарства или други жизнено важни разходи. Проблемът е, че за много възрастни хора всяка стотинка е от значение и връщането дори на малка сума може да представлява сериозен финансов удар. Именно затова е толкова важно да разберете детайлите и да знаете как да действате. Преминаваме към първата основна част, подробен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. На първо място трябва да разберете, че исканията за връщане на пари обикновено се отнасят до така наречените доплати или добавки, които не са част от основната ви пенсия, изчислена на база трудов стаж и осигурителен доход. Става дума за социални пенсии за старост, добавки за чужда помощ, целеви помощи за отопление, помощи за енергийна ефективност или други социални плащания, които се отпускат при определени условия, свързани най-вече с доходите или други специфични обстоятелства на лицето. Кой трябва да се притеснява? Трябва да се притесняват най-вече онези пенсионери, при които са настъпили промени в обстоятелствата след отпускането на дадена добавка, но тези промени не са били своевременно декларирани пред съответната институция. Първа категория са лицата, които са започнали работа или са получили допълнителни доходи. Дори и малка допълнителна работа на граждански договор, авторски хонорари или някакъв страничен доход, който променя общия размер на доходите на домакинството, може да повлияе на правото ви на социални добавки. Например, социалната пенсия за старост е предназначена за хора, които не отговарят на условията за трудова пенсия и са с ниски доходи. Ако започнете да работите и надхвърлите определен праг на доходи, губите право на тази пенсия или на част от нея. Втора категория са лицата, чието семейно положение или съжителство се е променило. Например, ако получавате добавка за чужда помощ и лицето, което се грижи за вас, се е променило или е започнало да получава други доходи. Или ако живеете в едно домакинство с други хора, чието доходи се вземат предвид при изчисляване на правото на определени социални помощи и тези доходи са се променили.
Трета категория са тези, които са получили други пенсии или обезщетения от страната или чужбина. Например, ако сте получавали българска пенсия и по-късно ви е отпусната пенсия от друга държава, вие сте длъжни да уведомите НОИ, тъй като получаването на втора пенсия може да повлияе на размера на определени български добавки или върху общия ви доход, който се взима предвид при отпускане на социални помощи. Четвърта категория са пенсионерите, за които НОИ или АСП са допуснали административна грешка в изчисляването. В тези случаи вината не е ваша, но законът предвижда възможност за възстановяване на неправомерно получени суми, дори ако грешката е на институцията. Това е един от най-трудните моменти за възрастните хора, защото се чувстват несправедливо обвинени, кой не трябва да се притеснява. В общия случай не трябва да се притесняват пенсионери, чиято пенсия е изчислена само на база трудов стаж и осигурителен доход и които не получават никакви допълнителни социални плащания или добавки, зависещи от техните доходи или други специфични условия. Ако вашата пенсия е чиста трудова пенсия и не сте имали никакви промени в личния статус, които биха могли да повлияят на правото ви на някакви допълнителни привилегии или помощи, то най-вероятно това не ви засяга. Също така, ако сте декларирали всички промени своевременно и коректно, няма причина за притеснение. Важно е да разграничим добавките от увеличението на основната пенсия. Ако вашата пенсия е била индексирана или увеличена по законоустановен ред, без да са променени основните ви обстоятелства, няма как да ви задължат да връщате тези суми. Проблемът е при тези, които получават целеви или социални помощи, обвързани с доходен тест. Нека разгледаме няколко конкретни примера, за да стане по-ясно. Пример 1. Баба Иванка и социалната пенсия за старост. Баба Иванка на 75 години живее сама и получава социална пенсия за старост, която е малко над линията на бедност, както и целева помощ за отопление. Поради тежкото си финансово положение, тя решава да помага на съседката си с домакинска работа няколко часа седмично, за което получава по 300 лева на месец. Баба Иванка не знае, че е длъжна да декларира този допълнителен доход пред Агенцията за социално подпомагане, тъй като социалната пенсия и помощта за отопление са силно обвързани с размера на доходите. Тя е получавала тези 300 лева в продължение на 8 месеца през миналата година. Ефект: след кръстосани проверки между АСП и НАП става ясно, че баба Иванка е имала допълнителен доход. АСП установява, че с тези 300 лева месечно нейният общ доход надхвърля прага, определен за социалната пенсия и целевата помощ за отопление. В резултат баба Иванка получава писмо, че е надплатена с общо 2400 лева, 8 месеца по 300 лева от социалната пенсия и още 400 лева от помощта за отопление за същия период, защото с новите доходи тя не е имала право на тези плащания. Общата сума за възстановяване е 2800 лева. Това е огромен шок за нея, тъй като тези пари вече са похарчени за лекарства и храна. Причината е пропуск на баба Иванка да декларира промяната, макар и несъзнателно. Тя е действала добросъвестно, но незнанието на закона не я освобождава от отговорност. Пример 2. Дядо Петър и административна грешка при изчисляването. Дядо Петър на 72 години е получавал трудова пенсия от НОИ. През януари миналата година пенсията му е била преизчислена поради подадени нови документи. При преизчислението обаче служител в НОИ допуска техническа грешка и погрешно въвежда по-дълъг осигурителен стаж или по-висок осигурителен доход за определен период. В резултат на това пенсията на дядо Петър е била увеличена с 70 лева на месец, без той да е наясно с причината за увеличението. Той е получавал тази увеличена сума в продължение на 12 месеца. Ефект: при рутинна вътрешна проверка след година грешката е открита. НОИ издава разпореждане, с което задължава дядо Петър да върне надплатената сума от 840 лева, 12 месеца по 70 лева. Дядо Петър е възмутен, защото грешката не е негова. Той не е могъл да знае, че пенсията му е грешно изчислена, тъй като не разбира сложните формули за изчисляване. Причината тук е административна грешка, но според закона неправомерно получените суми подлежат на връщане, независимо от чия вина е грешката. Важно е обаче да се отбележи, че в такива случаи подходът може да е по-гъвкав по отношение на лихвите или начините за плащане. Пример 3. Леля Мария, наследствена пенсия и повторен брак. Леля Мария на 68 години е вдовица и получава наследствена пенсия от покойния си съпруг. По закон правото на наследствена пенсия се запазва, докато наследникът не сключи нов брак или не започне съжителство на съпружески начала.
В края на миналата година Леля Мария сключва нов брак, но поради радостта и объркването не уведомява НОИ за промяната в своето семейно положение. Тя продължава да получава наследствената пенсия още 6 месеца след сключването на брака. Ефект при една от редовните проверки на НОИ, чрез справки в регистъра на гражданското състояние, се установява, че Леля Мария е сключила брак. Незабавно е издадено разпореждане за прекратяване на наследствената пенсия и за възстановяване на неправомерно получените суми за 6 месеца. Ако наследствената пенсия е била, например, 500 лева месечно, Леля Мария трябва да върне 3000 лева. Тя е шокирана, тъй като е смятала, че щом пенсията е заслужена от покойния и съпруг, тя е нейно неотменимо право, независимо от личния и живот. Причината е неизпълнение на законово задължение за деклариране на промяна в обстоятелствата, които са основания за отпускане или продължаване на социално плащане. Пример 4. Чичо Георги и целевата помощ за отопление. Чичо Георги на 70 години живее сам и получава целева помощ за отопление всяка година, тъй като доходите му са под определен праг. През миналата година неговия внук, който е на 25 години и работи в чужбина, се завръща в България и заживява с него в едно домакинство, докато си намери работа. Внукът обаче има доходи от чужбина, които продължава да получава още няколко месеца. Чичо Георги не декларира пред Агенцията за социално подпомагане, че в домакинството му вече живее човек с доходи, тъй като смята, че внукът не е член на най-близкото му семейство и че неговите доходи не би трябвало да влияят на неговата помощ. Ефект при проверки: АСП установява наличието на лице с доходи в домакинството на Чичо Георги. Тъй като внукът е пълнолетен и с доходи, те се включват в общия доход на домакинството, което автоматично прехвърля Чичо Георги над прага за получаване на целева помощ за отопление. АСП издава разпореждане за възстановяване на цялата сума на получената помощ за отопление за периода, в който внукът е живял при него. Тази сума може да е няколко стотин лева, но отново е удар по бюджета на пенсионера. Причината е отново недеклариране на промяна в обстоятелствата, които са свързани с доходите на всички лица, живеещи в едно домакинство, които се вземат предвид при отпускане на социални помощи. Преминаваме към втората основна част – изключение от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Не всяко писмо от НОИ или АСП означава, че трябва веднага да връщате пари без въпроси. Има няколко важни аспекта, които трябва да познавате. Първо, давността. Това е изключително важен момент. Законодателството предвижда срокове, в които институциите могат да търсят възстановяване на неправомерно получени суми. Според Кодекса за социално осигуряване, правата на НОИ за събиране на надплатени суми за пенсии и осигурителни плащания се погасяват с 5-годишна давност. Това означава, че ако става въпрос за надплащане, което е извършено преди повече от 5 години, институцията няма право да го изисква обратно. Разбира се, има изключения. Например, ако е налице измама или умишлено подаване на неверни данни, давностният срок може да не важи или да започне да тече от друг момент. Но в общия случай, ако разпореждането касае период от преди повече от 5 години, задължително трябва да проверите давността. Важно е да знаете, че давността започва да тече от датата на всяко отделно неправомерно плащане. Затова, ако плащането е било месечно, за всеки месец давността тече по-отделно. Второ, добросъвестност срещу недобросъвестност. Разликата е съществена. Ако сте получили суми неправомерно по вина на администрацията и без ваше знание или възможност да разберете за грешката, били сте добросъвестни, законът предвижда определени защити. Например, НОИ може да опрости изцяло или частично неправомерно получени суми, ако се докаже, че лицето е било добросъвестно, а сумата е значителна и връщането й би поставило лицето в изключително тежко материално положение. Това е по-скоро изключение, но си струва да се знае. В случай на добросъвестност институциите обикновено не начисляват лихви за забава, докато при недобросъвестност, когато сте знаели, че нямате право на парите, но сте ги получавали, могат да бъдат начислени лихви. Трето, възможност за обжалване. Всяко разпореждане на НОИ или АСП, което ви задължава да върнете пари, не е окончателно. Вие да имате право да го обжалвате. Това е ваше конституционно право. Първата стъпка е обжалване по административен ред пред директора на съответното териториално поделение на НОИ, ако е от НОИ, или пред съответния директор на дирекция социално подпомагане, ако е от АСП. Срока за обжалване обикновено е 14 дни от получаване на разпореждането. Ако обжалването по административен ред не даде резултат и решението е неблагоприятно за вас, имате право да обжалвате пред административния съд.
Не се страхувайте да използвате това право, особено ако смятате, че разпореждането е несправедливо или грешно. Съдиите често проявяват разбиране към случаите на пенсионери и преценяват всички обстоятелства. Четвърто, невидими клопки. Една такава клопка е липсата на официално уведомяване. Понякога пенсионери твърдят, че не са получили писмото или че то е било изпратено на грешен адрес. Важно е да знаете, че разпорежданията се изпращат с обратна разписка или чрез куриер, за да има доказателство, че са ви връчени. Ако не сте го получили, трябва да уведомите институцията. Не игнорирайте такива писма, дори ако смятате, че са грешка. Игнорирането само влошава положението, тъй като сроковете за обжалване текат и след изтичането им разпореждането става окончателно и подлежи на принудително изпълнение. Пето, събиране на доказателства. Ако смятате да обжалвате, трябва да съберете всички възможни доказателства в подкрепа на вашата позиция. Това могат да бъдат стари декларации, писма, банкови извлечения, документи за доходи, договори, всичко, което доказва вашата добросъвестност или че разпореждането е грешно. Например, ако твърдите, че сте декларирали промяна, но институцията твърди, че не сте, представете копия от подадена от вас декларация с входящ номер или доказателство за изпращане. И накрая шесто, възможност за разсрочване. Дори и да се установи, че действително дължите сума, винаги можете да поискате разсрочване на плащането. Институциите често проявяват разбиране и предоставят възможност за изплащане на сумата на по-малки месечни вноски, за да не натоварят прекомерно пенсионера. Това е много по-добър вариант от еднократното връщане на голяма сума. Преминаваме към най-важната част. Практически съвети какво да правите, ако получите такова писмо. Както винаги, искам да чуя и вашето мнение. Получавали ли сте подобни писма? Как се справихте с ситуацията? Споделете опита си в коментарите под това видео. Вашият опит може да бъде изключително полезен за други хора. Моля, не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили информацията за полезна, и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Така помагате на това знание да достигне до повече български пенсионери. Бъдете здрави и информирани. До следващото видео!